Ето как да постигнеш мечтаното тяло тази година. Изгледай клипа, за да ти обясня. Първо, увеличавай постепенно твоята активност. Само един път в седмицата, ако отидеш да бягаш, да караш колело, да ходиш или да спортуваш нещо, на края на годината това ще окаже както голяма разлика в твоето здраве, така и в твоя външен вид. Второ, никога не дей да спираш изцяло всички вредни храни, които приемаш всеки ден. По този начин много бързо ще се върнеш към старите си навици на хранене. По-добре да използваш методът 80/20, който гласи, че ако приемаш 80% цели непреработени храни, може да си позволиш останалите 20% да ги приемеш от не толкова здравословни храни. По този начин твоята диета ще бъде много по-лесна за изпълнение в дългосрочен план. Трето, трябва да си възлагаш постижими цели. Не е реалистично да искаш да свалиш 20 кг за един месец. Четвърто, трябва да се храниш разнообразно. Твоето тяло има нужда всеки ден да му бъдат доставени най-различни микроелементи, както и витамини. Така че ако искаш да функционираш правилно и да се чувстваш добре, трябва да се храниш с разнообразна храна. Ако търсиш висококачествени и научно доказани добавки, които нямат токсини и тежки метали, използват медицинска пластмаса, може да си поръчаш от сайтът на Proof Nutrition и да използваш промокод MARTY за 10% отстъпка. Това са добавките, които лично аз ползвам всеки ден. Последвай ме за още полезни видеа, ако искаш да помогна за конкретен твой проблем, запази час за консултация.